Бананите се смиват с прясното мляко, олиото и яйцата. Прибавят се увесените ядки, ванилията, кокосовата захар, меда, бакпулвера и настърганата портокалова кора. Отново се смила. Сместа се разпределя в тава за мъфини, в дупките на която са поставени хартиени формички за мъфини. Гарнират се с накълцани шоколадови калети и бадеми, захаросен кокос и нарязан на купчета банан. Пекат се в загрята на 180 градуса фурна за 10-15 минути. Охлаждат се.